Моля, пригответе се за йога нидра, древна медитационна практика, много актуална и до днес със силния си терапевтичен ефект. Легнете в изправено положение на тялото, ръцете нежно отпуснати, без да допират тялото, краката леко раздалечени в страни. Затворете очите и устата и се опитайте да усетите релаксираността на цялото физическо тяло. В тази поза на пълна релаксация първото нещо, което ще направим, е мисловното утвърждение, наречено санкалпа. Това, което искате да постигнете занапред в живота си, го формулирайте в едно кратко изречение, сегашно време, положителна форма. Изговорете го 3 пъти на ум, с чувство на убеденост, че то ще се сбъдне. Големите йоги мъдреци ни казват, че по този начин ние посаждаме семена дълбоко в менталното поле и тези семена нямат друг избор, освен да се реализират. Първото същинско упражнение на практиката йога нидра е въртене на съзнанието през различните телесни части. За целта повтаряте на ум споменатата от мене телесна част, опитвате се да я усетите и, ако ви е възможно, да си я представите. Това е начин да пробудим центровете в мозъчната кора на всички телесни органи, да им изпратиме прана и кръв, за да работят съвършенно. Започваме с дясната ръка. Палец, показалец, трети пръст, четвърти, пети, длан, китка, лакет, рамо, подмишница, дясна гръд, хълбок, бедро, коляно, прасец, глезен, пета, ходило. Преместваме се на лявата ръка. Палец, показалец, трети пръст, четвърти, пети, длан, китка, лакет, рамо, подмишница, лява гръд, хълбок, бедро, коляно, прасец, глезен, пета, ходило. Вниманието се отвежда в задната част на тялото. Усетете двата бута, двете плешки, раменете, задната част на главата, горната част на главата, чело, вежди, очи, уши, бузи, ноздри,
двете устни заедно, брада, гърло, цялата дясна гръд, цялата лява гръд, горната част на корема, долната част на корема. Усетете цялото физическо тяло. Опитайте се да го видите като страничен наблюдател, виждайки най-напред главата. Спрете се и наблюдавайте челото, очите, носа. Вижте цялото си лице. Преместете вниманието си на средната част на тялото. Огледайте дрехите. Вижте разположението на ръцете, краката. С един бърз поглед се опитайте да видите цялото физическо тяло, лежащо неподвижно на пода. А сега преместете вниманието си на ноздрите. Започва второто, най-съществено упражнение от практиката – следене на спонтанното дишане през двете ноздри. Без да променяте ритъма на спонтанното дишане, проследете въздушните струйки, влизащи през двете ноздри, на ум повтаряйки си: аз знам, че вдишвам едно. При издишане следите излизащият въздух през двете ноздри със мисъл: аз знам, че издишам едно. Следите всяко вдишване и издишане. Не пропускате нито един дъх. Не разрешавате на ума да блуждае. Не допускате странични мисли. Целта на това упражнение е да превърнем дишането от неосъзнат физиологичен процес в осъзнато. По този начин ще изменим центъра му от медула облонгата в кората на главния мозък. Това е задължителна предпоставка да се постави умът под контрол. А сега изоставете това упражнение и се пригответе за усещане на двойка сетивни противоположности със силата на волята. Представете си, че навън е студен зимен ден. Вие сте леко облечени и боси. Отваряте входната врата и стъпвате върху заледената повърхност. Изведнъж ходилата ви изпитват чувство на силен студ. Този студ бавно започва да се пренася през краката, обхваща бедрата, централната част на тялото, ръцете. Цялото тяло изстива и започва да трепери от студ. Някъде във вашето подсъзнание има запис на изживян силен студ. Извадете го на повърхността
на съзнанието си и отново го изживейте. Ако успеете да направите това, ще се отървете от неконтролируеми емоционални състояния. А сега ще изпитаме обратното чувство на топлина. Намирате се на брега на морето, легнали на плажната ивица, усещате отначало нежния полъх на топлината и слънцето. Постепенно вашето тяло започва да се затопля, като топлината тръгва отново от ходилата, преминава бавно нагоре през краката, обхваща бедрата, тялото. Усещате топлина. Топлината бавно се засилва, става ви неприятно горещо. А сега изпитвате невероятна жега. Започвате да се изпотявате, става ви неприятно. Някъде другаде в подсъзнанието ви има запис за изпитана силна горещина. Извадете и този спомен на повърхността и го изживейте отново. Преместете вниманието си сега по гръбначния стълб. Минете мислено от опашката до центъра на главата, усещайки извивките на този изключително важен орган – гръбначния стълб. След това се спуснете в най-долната му точка, края на опашната кост. Това е така наречения коксигенален плексус в медицината, Муладхара чакра според йога. Задръжте вниманието си в този плексус, като по този начин изпратиме допълнително количество прана енергия. Това е изключително важна точка, тъй като в нея, в спящ вид, лежи огромен енергиен потенциал, известен като кундалини шакти. Това е енергията, която трябва да пробудим, да премине през центъра на гръбначния стълб, наречен сушумна, пресичайки различните чакри. Това са центрови на енергия и различни нива на осъзнатост. С вас мислено ще преминеме през всички чакри отдолу нагоре. 4 пръста над опашката на височина на половите органи по гръбначния стълб спрете мисълта си и усетете свадищана чакра. Според големите мъдреци, в тази чакра се намират семената на всички заболявания, през които ще минете до края на този живот. Това е мястото, в което са складирани всички неконтролируеми животински инстинкти, всички ментални фобии. Йогите казват, че това е граничната линия
между животното и човека във всеки един от нас. Бавно продължава мисълта да се изкачва през центъра на гръбнака и спираме срещу пъпа. Това е Манипура чакра, енергийния ни център. Когато енергиите на даден индивид са блокирани в този център, той е безжизнен и с увредена храносмилателна енергия. Продължаваме да пълзиме нагоре, спираме, когато стигнем на височина точно срещу сърцето, по гръбначния стълб опипваме кардиалния плексус, анахата чакра. Енергийният дисбаланс в тази чакра води до емоционална неконтролируемост. Мисълта продължава нагоре, точно срещу щитовидната жлеза по врата се намира Вишудхи, психичният център. Ако този център по рождение е енергийно блокиран, психиката е недоразвита. Ако в последствие, вследствие неправилен начин на живот, енергийно се блокира Вишудхи, психиката спира развитието си, затъпява. Ако в този център имаме дисбаланс на енергиите, психиката е лабилна. Продължаваме пътуването нагоре по гръбначния стълб и спираме точно в центъра на мозъчната кора, където е края на гръбнака. Той завършва с така нареченото трето око или аджна чакра, плексус, който се намира в непосредствена близост с пиниалната жлеза. Аджна чакра е чакрата, която зарежда жлезите с вътрешна секреция с живот, и ако тя е блокирана, ендокринната система не може да функционира правилно. А сега ще се върнем по обратния път, като маркираме само разположението на чакрите. Аджна чакра в центъра на мозъчната кора, Вишудхи срещу гърлото, анахата срещу сърцето, Манипура срещу пъпа, Свадищана на височина на половите органи и Муладхара, края на гръбначния стълб. А сега се пригответе да визуализирате нещата, които ще спомена. Ако не успеете, не бива да се напрягате. Изпълнявате само това, което ви се отдава с лекота. Представете си изгрев слънце. Изгрев слънце. Широка пълноводна река. Широка пълноводна река. Лодка в реката. Лодка в реката.
тъмна, непрогледна нощ. Тъмна, непрогледна нощ. Бяла роза, бяла роза. Черно коте, черно коте. Висок планински връх, висок планински връх. Синьо безоблачно небе, синьо безоблачно небе. Отново изгрев слънце, изгрев слънце. Изоставете и това упражнение и върнете вниманието си на физическото тяло, лежащо спокойно с отпусната поза на пода. В тази поза на релаксираност се опитайте да усетите допирните точки между тялото и пода. Започнете от петите и пода, пръстците и пода, бутовете и пода, плешките и пода, задната част на главата и пода. Усетете лежащото на пода тяло и всички допирни точки между него и пода. В тази поза на пълна релаксираност отново се върнете и повторете 3 пъти на ум мисловното утвърждение вашата санкалпа. Имайте предвид, че това е изключително силно оръжие във вашите ръце. Не го използвайте за нищо преходно и маловажно. Обмислете го, формулирайте го и не променяйте нито една дума, докато то не се сбъдне. А сега се пригответе да излезем от релаксация. Обърнете навън всички сетива, започвайки от слуха. Доловете всички шумове около вас. След това се насочете върху кожата. Почувствайте допира на дрехите и въздушните потоци върху кожата си. Преместете вниманието в устата и регистрирайте вкуса в момента там. Доловете миризми с носа си. Накрая опитайте да визуализирате с затворени очи обстановката около вас. Когато 5 сетива се обърнат навън, умът е също готов да осъзнае мястото, на което се намирате. Това е момента, в който може да започнете да раздвижвате пръстите на ръцете и краката, без резки и бързи движения. Дайте необходимото време на тялото да се осъзнае.
Протегнете се като след дълбок сън и когато станете готови, изправете се до седнало положение и там отворете очи за края на йога нидра. Това е практика, която може да ви помогне да се отървете от редица заболявания, да изтриете корените на неприятни навици, да се справите с напрежението на живота. С това практиката на йога нидра завърши. Хари Ом.